Приятели, новата ми книга е тук. 50 невероятни места в България. Смятайте като продължение на топ мистериите, но доста по-богато и интересно. Вече може да си я поръчате с отстъпка и ако го направите до 11 декември, вашето копие ще дойде лично подписано от мен. Линкче оставям в описанието. Благодаря на всеки един от вас, който ме подкрепи. Извинявайте, че ви отнех време. Видеото започва. Я чуйте за секунда този звук. Това, скъпи приятели, идва от единственият музикален инструмент в света, който използва огън. Останете до края, за да видите 16 напълно откачени начина за създаване на музика. Я ми кажете, вие свирите ли на някакъв инструмент и ако да, какъв? Дръснете ми един бърз коментар долу. Хърди-гърди. Хърди-гърди. Това звучи странно само изказвайки го и надали някой ще предположи, че става въпрос за музикален инструмент. Но ето, че то е факт. Познат е още като лира на колела. Определят звуците му като микс от бръмчене на муха и китара. Но всъщност е вид латерна и даже си има ръчка. Нека чуем отказ. Съществува от 12 век или поне от тогава са най-старите запазени негови изображения. Ръчката му задвижва колело, което на своя страна докосва струни, а музикантът натиска клавиши, за да променя тоновете. Най-често се използва в страните от Северна и Североизточна Европа, но също така е разпространен в Германия и Франция. В миналото струните му са били жили от животни, но днес са метални. След разпада на Лед Цепелин, вокалистът и китаристът на групата правят съвместен проект, в който използват хърди-гърди. Има и модерни електрически версии без струни. Окто-контра-алто кларинет. Това може би е най-странно звучащият инструмент в класацията и дори само за да се използва се изисква по-голяма стая, защото иначе просто звучи неприятно. Нека го чуем. Той е вторият по големина и по дължина в семейството на кларинетите, които принципно създават красива музика. За този вид обаче има написани всичко на всичко 3 произведения. Дълбоките тонове създават чувство на дискомфорт в корема. Може да сте го изпитали. И вероятно за това не се използва толкова. От него излизат по-скоро вибрации, а не музика. Тъй като са изключително редки, хората плащат много висока цена, за да си ги купят или наемат. Ако вие обаче не искате да плащате високи цени за пазаруване в интернет, то може да използвате промокодовете за отстъпка за Ozon.bg и Ardes. Оставям гетото горе. Благодаря ви за подкрепата. Носова флейта. Оказва се, че освен с уста и с ръце, музика може да се прави и с нос. Представям ви носовата флейта. И без повече да ви мъча, направо пускам да чуете как звучи. Общо взето, това е инструмент, който се закача с връзка на главата, издиша се през носа, а тоновете се променят, когато устата се отваря. Не знам как ви се струва, но на мен ми звучи повече като някоя свирка, а не като флейта. Има хора обаче, които могат да изпълнят цели песни с нея, макар и тоналността да е силно ограничена. Кахон. Кахонът прилича на смесица между старомотно нощно шкафче и кучешка колибка, но всъщност е ударен музикален инструмент. Родината му е Перу. Възниква в началото на 19 век, когато робите от плантациите започват да барабанят по дървени щайки, за да създават ритъм. Трябва да ви кажа, че звучи доста яко. Нека го чуем.
Най-често кахонът е изработен от дърво, но по-новите модели са и от други материали. Изпълнителят задължително трябва да седне върху него, иначе не се получава нужният звук. Дупката, която му дава приликата с кучешка колипка, се нарича фазоинвентор и може да бъде във всякаква форма в зависимост от фантазията на майстора. Музикантите удрят по всяка една от страните, включително и тази, на която изпълнителят седи. Отаматон. Сега, скъпи приятели, заминаваме за Япония. Любимата ми държава, що се отнася до странности. Музикалните им инструменти не оставят по-назад в тази категория и сега ще ви запозная с отаматона. Дайте направо да го чуем първо. За да произведете някаква музика, с едната ръка се държи дръжката, като на китара, а с другата се стиска силиконова ябълка, която дава допълнителен контрол на тона. Често е във формата на човече, което си отваря устата, все едно пее. Хидраулофон. Методът за свирене с вода първоначално е създаден като изследване за хора с слабо зрение, но постепенно навлиза в музиката. Някои хидраулофони приличат на улични чешми с много отвори, от които излизат струи вода. Музикантът трябва да ги прекъсне и така да свири. Връщащата се надолу струя се удря в звуков механизъм и така произвежда дадена нота. Други видове представляват метални цилиндри, пълни с вода, и звучат ето така. Някои от по-сложните хидраулофони разполагат с допълнителни вертикални тръби и затова често ги наричат тръбни органи. Дупките за пръстите обикновено са обозначени с брайловата азбука. На този инструмент може да се свири дори и под вода. Ако искате постоянно да научавате такива факти, то абонирайте се за канала и не забравяйте да чукнете камбанката, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Silly Squeaks. Сега, тези играчки приличат повече на скуишита или там както се казваха, но реално ги водят като музикален инструмент. Можете ли да се сетите откъде идват? Добре, хайде първо да ги чуем как звучат и сигурно тогава ще ви стане ясно. Добре, признавам, забавни са. Дори ако натиснете лицето им, а не гърба, ще получите допълнителен бонус звук. Или саунд, както се нарича. Все пак обаче на мен ми приличат повече на неща, с които малката би си играла, а не някой музикант. Морски орган. Обикновено инструментите са създадени, за да се използват от хората. Но в Хърватска има такъв, чийто майстор е морето. Чуйте на какво е способен първият в света морски орган. Намира се в град Задар на Адриатическо море. През 2004 властите решават да реконструират малък полуостров на пристанището. На кея били построени стъпала от бял камък, а по тях разположили 25 музикални тръби с отвори, които излизат към тротуара. Движението на морето, или по-скоро вълните, избутват въздух и така се чуват музикални акорди. Колкото по-бурно е морето, толкова по-агресивна е музиката. Странният орган обаче донесъл доста приходи на града, защото към необикновения кей започнали да се стичат множество туристи. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме, защото предстоят още по-откачени музикални инструменти, колкото и да не ви се вярва. Вибраслап.
Можете ли да си представите, че това нещо на вашите екрани е музикален инструмент? Сигурен съм, че ще ви е трудно, но как ще реагирате, ако ви кажа, че е много често използван? Вероятно, ако го чуете, ще се сетите. Познато, нали? Този инструмент произлиза от Южна Америка и неговият предшественик е, и сега внимавайте, суха долна челюст от магаре. Когато тя се удари с ръка, зъбите тракат и така се произвежда познатия и специфичен звук. Днес естествено не може да се появите в някоя натокана зала с оркестъра и челюст на магаре в ръце. Затова е измислен вибраслапът, който имитира тракането на зъбите. Пирофон. Огънят е последното нещо, за което ще се сетя, щом говорим за създаването на музика. Но ето, че има и такъв инструмент. Казва се пирофон или огнен орган заради външната прилика. Нека обаче чуем как звучи. Той е изобретен съвсем случайно от физика Ойген Кастерном през 1873, който изследвал теорията на колебанията. Веднага щом открил звуковия ефект на огъня, построил и пирофона. В тръбите му се пускал пламък и нагорещеният въздух започвал да вибрира. Така се получавал и звукът. Първоначалната конструкция се е състояла от стъклени тръби и водород. Но това съчетание си е рисковано и един от първите модели направо се взривил и ранил изпълнителя. Днешните пирофони са метални и използват пропан-бутан за музика. Колкото и странно да звучи. Ханг. Това нещо с вид на НЛО е ударен музикален инструмент и звучи по този начин. Както сигурно личи от дизайна му, е измислен наскоро. И по-точно през 2000-та година, а родината му е неочаквано Швейцария. Аз лично бих заложил на Южна Корея или нещо от сорта. Думата ханг на немския диалект, говорен в Берн, откъдето са и изобретателите, означава ръка. Диаметърът на оригинала е 52 см, а височината му е 24. Създателите са нарекли горната част динг, която произвежда една нота, а останалите гу, които пък произвеждат останалите 6-7. Ще се учудите, но най-евтиният качествен ханг, който открих в мрежата, е 3000 лева. Явно си е доста търсен. За значително по-малко може да си вземете някои от книгите ми и да научите някои доста интересни тайни и мистерии. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Клепало. Може ли според вас дъска, която виси на канап и се удря с два чука, да бъде наречена музикален инструмент? Според източно-православната църква може. Ето как звучи. Вероятно в някои църкви или манастири сте ги виждали, а ако сте присъствали на официална литургия навън, може дори да сте ги чували. Първоначално са имали сигнални функции при опасност, но днес са станали част от музикалното оформление на църковната музика. Много често клепалото може да е малка преносима дъска, която се удря в движение, докато има църковно шествие. Глас хармоника. Свиренето на стъклени чаши, пълни с вода, се нарича глас хармоника. Когато се прокарва мокър пръст по ръба им, чашите започват да вибрират и щом вибрациите съвпаднат с естествената честота на стъклото, се получава звук. Тази мода се появява още по времето на Ренесанса, а нейн откривател е Галилео Галилей. Бенджамин Франклин обаче, да, онзи, който се появява на 100-доларовата банкнота, също изобретява инструмент, който се нарича глас хармоника. Той събрал десетина стъклени купи, пробил ги през средата, прекарал пръчка през тях и започнал да ги върти. Така с докосване се получавал много красив звук.
Днес естествено е модернизирана, но все още може да чуете красоти като тези. Алпхорн. Както името подсказва, този инструмент идва от Алпите и е направен от цяло парче дърво. Дължината им достига до 3 метра и логистиката е доста сложна, затова вече ги разделят на части. Знам, че сте много нетърпеливи да го чуете как звучи, затова... ето. Неочаквано добре, нали? Аз си го представя като онези австралийските. Но е доста по-яко. Хубаво е да са цял оркестър, но поединично също могат да направят мелодия. Традиционни са за по-високите части на Швейцария, където възрастни хора все още се събират и изпълняват песни заедно. Теремин. Този музикален инструмент, скъпи приятели, е продукт на съветска лаборатория, финансирана от правителството за направата на безконтактни датчици. Вместо това обаче направили музикален инструмент, на който се свири между другото без физически допир от страна на музикант. Чуйте или по-скоро вижте. Трябва да си признаем, че звучи направо призрачно красиво. Ето ви още малко, защото е яко. Инструментът работи като между двете антени има дъга, която, когато е нарушена от позицията на ръцете, издава различен звук. Разстоянието от едната антена определя тона, а другата – силата на звука. Тези сигнали са изпратени към високоговорител, който да озвучи някой злокобен филм, например. Китайска лютня. Това е традиционен китайски музикален инструмент и може би е най-древният в класацията. За първи път се споменава през 3 век от новата ера. Повечето източни филми са озвучени именно с този инструмент и просто няма как да сте го пропуснали. Нека обаче го чуем. Инструментът е крушовиден, дупки на резонатора липсват, струните са само 4 и са направени от усукана коприна. Дълъг е около 1 метър и е широк около 35 см. Среща се предимно в Китай и няма много опити да се използва от западните култури. Китайската лютня може да е най-старата, но аз се питам какъв е звукът на бъдещето. Ето ви едно предположение в лицето на пиезоелектрическата цигулка. Нека чуем. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира отдолу. Може да се абонирате за канала супер бързо, лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, тук горе, и не забравяйте да маркирате една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да запълните със знания и други интересни факти, бързо кликайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!